Обаче гърка кара с 100. Тука. Ела, така се кара. Тук в България май всички си карат с 100 лева. Въпреки че е сам много тегаво. Една колона леки коли е, брат. И карат с 50-60. Е там долу през Брасница с 40. Даже под 40. Един Пасат черен с пазарджишки номер. И той такъв новичък Пасат. Не, зад него една червена кола беше с пазарджишки номер. То Пасата, не знам с какъв номер беше. Обаче карате двам такива някакви. Много тегаво ги изпреварихме. Това е много готин цвят. Тойотка. Неква. Епич. Така, отивам до след Ловеч некъде, не знам къде се пада Дойранци, не съм ходил никога там. Ама от Ловеч нататък, да, подминава се Ловеч, след това трябва да отида да дотовара някакво групашче за Сент Куентин Фалавиер. Това е до Лион. Това панави как се шегува с мен. Аз карам едвам. Тя къл ми дава. Сега слушам тия форумните профита, къде разправят, че трябва по магистралата да се кара с 70. Ето тук, сега това мога да го изпреваря. Той се движи добре. Нарочно държа такава дистанция. Ако има някъде ченгета, ще му видя стоповете как ги набива. И аз ще намала. Така, до Ловеч 20 км, 48 ми дава до това Дойранци. Там трябва да търся някаква фирма. Защото не са дали адреса, само са дали село Дойранци, някаква фирма, където товари за Икея. Този товар тук ще е 15-100. Според заявката. Аз съм с 9 тона. И 15 и 100 става 24 и 100. Само да не се окаже, че товара е повече, защото тия гаранция нямат кантар. И аз мисля да мина Сърбия, Хърватска, Словения. Да ме качат нека кантар. Точно намаля така.
Е, такъв завет готин ми пазеше той. Ай, ладно те. О, весело и умната и така.